Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Една година се грижихме за градина Вита. Там отглеждахме най-хубави растения и един от опитите, които направихме, е да засадим една леха с рукола. Спомням си, тази година изядахме толкова много рукола, колкото през целия си живот не съм изяждал. Оттам нататък вече после почнахме по-малко да сеем от по-избрани сортове. Така или иначе, човек, ако има градинка, е много хубаво да си засади рукола. Сега ще ви представя една салата, която ще направим от нарязана рукола, нарязани домати, запарен в термос лимец, сосамов тахан и соев сос. Виждате, звучи съвсем просто, обаче резултатът е много хубав. И сега, както всяка салата, слагаме на едно място съставките. Сега вече какво ще е съотношението домати и рукола, зависи от това колко рукола имате. Хубаво е да е повече. Слагам около половината от това термосче лимец. Това прави около 50 грама. Една добра идея е тази салата за това как да употребяваме лимец. Знаете, в здрав живот ви запознаваме с подобни добри практики. Слагам сосамовия тахан. Една-две лъжички. Соев сос по възможност по-истински, без разни съвременни подобрители, а по стара рецепта. Това са съставките. Разбърквам и резултатът е чудесен. Ето, нашата салата е готова. Сега за пореден път ще я опитам и ще ви кажа до нови срещи, всичко най-добро. Надявам се рецептата да ви е била интересна, да направите опити с прилагането и с разнообразяването й.